Та, ако паднете, ако паднете да си изкъпате, да си изкарете панталон, ще бъде много весело. Дрехи има, кърти има, спокойно, не може да се ги оправим. Супер! Хайде, детко, да не съмбурне, не е верно. Хайде, давай на му дрехи. Я дай я да си изми очите. Хайде, Валка, тръгвай! Иде! Да. Тук има злато. О, яко, сега сме край. С Богом, мизерио! Индиана Джонс и храма на обречените. Айде, извикай! Ето, злато! Злато! Къде е злато видя? Ето, виж. Ето, виж. Ааа, да. Какво мислиш? Абе, всичко си намериха, такова само аз си намерих. Сега ще ви трябва да се съгласим. Дай,